Здравейте! Здравейте на всички! Аз съм доктор Райна Стоянова и специализирам ендокринология и болести на обмяната. Също така съм докторант по хранене и диететика. Правя това видео по любезната покана на немската компания ELAR, за да изкажа медицинското си мнение и да дам професионалните си съвети относно употребата на някои от техните висококачествени хранителни добавки, които биха ни били от изключителна полза в времената, в които живеем. Засилването или подпомагането на имунните функции на защитната система в организма ни не е едноетапно действие, а зависи от множество фактори и, разбира се, най-вече това как се храним, дали си почиваме пълноценно, дали имаме вредни навици и дали страдаме от някакви дефицити. Защото, съгласете се, съвременното хранене не е толкова разнообразно и забързания начин на живот със сигурност ни лишава от изобилието от плодове и зеленчуци и микроелементи и вещества, които са ни така нужни, за да функционираме адекватно и да се справяме с повишените изисквания на околната среда. Искам да започна с една супер напитка, Aloe Vera гелът за пиене, а именно Имуноплюс, който съдържа в себе си екстракт от джинджифил, витамин С, цинк и селен. И това го прави изключително полезен и много подходящ за тези по-тежки времена, в които трябва да се справяме с инфекциозните агенти, независимо те дали са бактериални или вирусни. Екстракт от джинджифил в него го прави уникален. Знаете, джинджифила се използва от древни времена в източната медицина, именно за подсилване на локалния имунитет, както и на системния. Цинка също се съдържа във всяка една имуномодулираща хранителна добавка, а селена подпомага цялостното ни здраве, здравето на щитовидната жлеза и борбата и клетъчния имунитет по отношение на борбата с бактериални агенти. Когато говорим за добавки имуностимулиращи, винаги трябва да споменем коластрата. Тя е много известна хранителна добавка с нейните изключителни имуностимулиращи свойства. Всъщност тя е първото мляко на бозайниците, което им помага те да оцелеят в околната среда, снабдявайки ги с имуноглобулини от групата А, с растежни фактори, с естествен антибиотик, какъвто е лактоферина, и по този начин те, приемайки наготово от тези вещества, могат да се справят с околните непознати за техния организъм все още антигени и е наистина безценна и може да се употребява така, особено когато е необходимо да засилим защитната си система. И в коластрата на ELAR съществува в две форми, течна и капсулна, като, разбира се, едната е подходяща за малки деца, за хора, които по-трудно преглъщат, капсулите за по-възрастни пациенти. Извлечена е от европейски крави, което я прави изключително пречистена и всъщност може би трябва да добавя само, че понеже е всепризнат имуностимулант, трябва да сме много внимателни, когато го препоръчваме на хора с автоимунни заболявания, тъй като при тях приема на имуностимуланти трябва да бъде наистина премерен. Продължавам с поливитаминния комплекс на ELAR, който е в течна форма, много приятен на вкус, с вкус на горски плодове. Нарича се VitaActive и съдържа 10 витамина, част от които са витамин D и витамин B12, което го прави наистина много така пълен и качествен. И те са извлечени от 21 плода и зеленчука. Такова разнообразие от плодове и зеленчуци е трудно постижимо в ежедневието ни, така че чрез приема на 5 мл е детската доза, можем да дадем на детето си така сигурната и нужната доза от витамини, които трябва да се приемат от по-малките. А и при по-възрастните също може да подпомогне, особено така завишените нужди в моментите, в които трябва да се справяме с инфекциозни заболявания. Така че VitaActive е една дневна витаминна напитка, която наистина може и със сигурност би обогатила шкафчето ни или набора ни от хранителни добавки, които имаме. Продължавам с пробиотикът на ELAR, който е уникален по състава си, тъй като съдържа 12 различни пробиотични щама. Аз лично не съм срещала друг такъв на пазара.
това го прави наистина уникален, тъй като колкото по-голямо е многообразието от пробиотични щамове, толкова по-голяма е гаранцията за микробиомно здраве. Всъщност, здравето на бактериите в червата ни зависи от тяхната диверсификация, от тяхното разнообразие. Освен това, пробиотика, освен че съдържа разнообразие от бактерии, с една капсула си набавяме и необходимото дневно количество от тях. С една капсула си набавяме 1 милиард пробиотични щамове, което също е така уникално. Той сам по себе си представлява симбиотик. Звучи малко тавтологично, но всъщност фруктоолигозахаридите, полизахаридите, фибрите, които се съдържат в него, служат за храна на пробиотичните щамове и това го прави много... Това е много важно, за да може един пробиотик да изпълнява функциите си, тъй като бактериите биват жизнеспособни, когато биват изхранвани правилно. Друго нещо, което е важно, е факта, че капсулирането на Pro12 е също по специална технология, така че преминавайки през горните етажи на гастроинтестиналния ни тракт, да достигне максимално жизнеспособен до таргетния орган, а именно червата. Здравето на червата е изключително важно за здравето на цялостния организъм, но и най-вече за здравето на имунната ни система. Защото трилионите бактерии, които се намират в червата ни, с които ние живеем в една, така да се каже, сполучлива симбиоза, е свързано с това да се произвеждат вещества, които са наистина активни молекули, с значение като хормони, които наистина подпомагат функционирането на всички процеси в нашето тяло. Продължавам с една друга много така силна и важна хранителна добавка – Reishi Plus. Reishi Plus, както показва името, и съдържа гъбите рейши, екстракт от гъбите рейши, те са известни и много използвани в източните медицински практики, особено при пациенти с туморни заболявания. Когато имаме онкологично заболяване, всъщност най-важното е да подсилим имунната система, да започне да действа на клетъчно ниво, да убива мутиралите, непривични за организма клетки. Reishi Plus има тази способност. Има множество проучвания, публикувани в научната медицинска литература, които показват действието на гъбата по отношение на тези заболявания, така че включването и в едно имуностимулиращо или по-точно имуномодулиращо хранене би могло да има изключително значение. Тя е много силен антиоксидант, съдейства за да се неутрализират ефектите от стреса, на който сме изложени, независимо от какъв произход е, и подобрява цялостната ни енергетика и цялостното ни физическо здраве. За да се случват всичките имунни процеси в тялото ни правилно и добре, е много важно те да се случват в локална среда. Това, разбира се, е невъзможно, тъй като организма ни е съставен от алкални и киселинни реакции. Балансът между тях е много важен, за да може здравето да бъдем в пълно здраве. Пробаланс е една изключителна хранителна добавка, която съдържа минерали и електролити, които, свързвайки се с други химични вещества в тялото ни, водят до образуване на основи, което пък е един от така важните компоненти, за да може да функционираме добре, да се чувстваме енергични, здрави, и е един от основните компоненти в антиейджинг храненето, т.е. в храненето, свързано с всичко, което е свързано с подмладяването. Алкалност е синоним на здраве и на това е подчинено общо взето така съвременната медицинска наука. Колкото по-алкални сме, колкото по-малко кисели реакции се случват в тялото ни, колкото по-алкални храни приемаме, колкото повече алкални добавки приемаме, толкова по-добре се чувстваме. И на тази основа всичко останало, целият имунитет много по-лесно и добре може да функционира. Продължавам с друга моя любима хранителна добавка, която се използва много в противовъзпалителното хранене, както и в сърдечно-съдовото здраве. Есенциалните масни киселини от групата на омега-3. Те са известни със своите противовъзпалителни ефекти. Когато става въпрос за имунитет, ние винаги се стремим да имаме баланс между провъзпалителните и антивъзпалителните реакции. Омега-3, разбира се, подпомагат антивъзпалителните реакции. Те подпомагат на това да
възпалението да се случва по-балансирано и не толкова рязко. Освен това, знаете всички, че имат антиатерогенен ефект и се използват много в здравето на съдовата система от сърдечно-съдовите специалисти, независимо дали са кардиолози или кардиохирурзи, тъй като противовъзпалителният им ефект се отнася и в образуването на атерогенни плаки, които пък в прогресията си водят до запушване на съдове и до други неприятни, а понякога и с фатален изход заболявания. Супер омега е уникално за това, защото е извлечена от диви риби, тихоокеански, което е много важно, тъй като произхода на масните киселини всъщност е от изключително значение, за да може да приемаме натурална и така максимално близка до естествената масна киселина. Освен това, тя съдържа много добър баланс между EPA и DHA съставките на масните киселини, което пък е от много важно значение, за да се случват именно тези противо и провъзпалителни процеси в тялото ни по оптимален начин. Чрез приема на 3 капсули дневно се снабдяваме с необходимата ни дневна доза ненаситени масни киселини от така полезната група омега-3. Продължавам с друга супер напитка. Бих я нарекла най-любимата си на всички времена, тъй като на мен лично много ми помага, когато трябва да се боря с ефектите на стреса в ежедневието си като лекар. Това е отново една напитка на базата на алоe вера. Нарича се Mind Master, зелената формула, която съдържа в себе си множество витамини от групата на Б, витамин Е, коензим Q10 и също така L-карнитин и други вещества, които подпомагат функционирането на нервната ни система и така борбата с стреса, мобилизирането ни и цялостната ни енергетика. Mind Master е напитка, която може да доведе до изключително фокусиране и така изключително я препоръчвам, особено на хората, които трябва да се мобилизират, трябва да се фокусират, трябва да се справят с стресовете на ежедневието си. И завършвам с успокояващата напитка Night Master, която пък също е много важна, може би не пряко, а косвено, но почивката, разбира се, е свързана с регенерацията на всички тъкани, органи, клетки и именно благодарение на добрата почивка всъщност можем да кажем, че сме и в настроение и се чувстваме така готови да се справим с всичко. Да сме си добре починали, всички знаем колко е важно. Night Master е една чудесна лека нощна питка за това, защото всъщност не води до пристрастяване и съдържа в себе си вещества, които по един много по-лек, балансиран и приятен начин водят до успокояване, настъпване на съня и до пълноценна почивка. Тя съдържа аминокиселината L-триптофан, която е много важна и се съдържа също и в млякото и води до успокояване, до така по-лесно и бързо заспиване. Съдържа шафран и хмел, също известни с успокояващите си действия, магнезий с своето мускулорелаксиращо действие и витамини от групата на Б в по-високи дози, които също имат ефект по отношение на така успокояващата си роля на централната нервна система. И с това завършвам и искам да ви пожелая здраве, искам да ви пожелая търпение. Грижете се за здравето си, грижете се за имунната си система и не забравяйте, че полагайки всичките тези грижи, живеейки целесообразно, приемайки естествени хранителни добавки, бъдейки в едно така добро емоционално състояние и добро състояние на духа, ще се справим с всичко. Само трябва да сме търпеливи, да си останем вкъщи колкото можем повече и да се стремим да запазим самообладание, за да можем много скоро да се видим наживо. Довиждане и до нови срещи!